И какво става, хора от YouTube? Аз съм Валери Темси и днес сме в България, епизод номер 2. И в този епизод ще ви покажа много системи в сървъра, предимно новите лапове и като накрая ще направим клипи с всичките ми сетове, с трети и така. Нека първо да кажа на YouTube. Кажете така на YouTube. Аз съм с нов микрофон. Не знам дали се усеща. Предполагам, че се усеща доста. Нека започнем с първия ларк, който е Lark Chest Finder. Това представлява нещо като форс за евентите. В смисъл спринт се едно форс. Съцата се, докато накрая не вземете честа. И така. Общо това само на евентите, които са в събота неделя от 7 часа. Днес или вчера имаше. И да, нека да видим втория Warpaint. Warpaint Jump съм го показвал в първия епизод. Ето тук е Warpaint. Тук се водят повечето силно. И да, вижте, аз вчера енджамтах 1 на 30 евро и ми се падна Sharpness 4 на Unbreaking 3, което е доста добре. И имам някакви запиши панталони Unbreaking 3, Fire Protection 4, които също не са лоши. Стават за клипи. И така. Тук се водят повечето силни и аз като взема някой по-хубав сет, ще снимам епизодче как се бия с тях или правя с някой Diamond сет едно в едно. Някой Diamond. Така. Lark Event. Тук не съм идвал. Нека видим какво има. Тук, да. Добре се е получил, много добре. И тук предполагам на честове и 1000 човека скачат и безцелно е така да вземам 2-3 айтема. Аз не участвам в такива евенти, защото според мен са доста тъпи. И така, нека на следващия Lark Salvation. И как се произнася? Да, не знам. Salvation, нищо такова да знам. И това какво е, не знам. Долу има лава, вода. Много руди. Всъщност не знам какво е това. Ще снимам на евенти и ще видим. Lark Items, Lark Prank, нека видим. Кърма на Lark Prank. Items и Nether съм го показвал в първия епизод. Това предполагам също е някакъв евент, който първо стигне на там. Печели някаква награда, предполагам. Не знам. Lark Race, Lark промоция, катък. Като вижда 1 август, ние сме се 3 или 4. Така. Който съм ширал първо, второ, трети място, печели награда. Да, това е за евенти. Знам какво представлявам. Сигурно тук така се минава цялото, докато не стигнете до края. Нека да видим какво е след на спринт, предполагам. Да, това е вид спринт, който не е чак толкова лош. Но пък първо, второ и трети място наистина е доста добре. Това сега ще го мина да видя какво представлява. Ще да е по-яко, ако има джъмпчета. Така си джъмпим. Но както и да е. То къде е края, също се там е края. Тук ако има много хора, вероятно може да влезеш в водата и да останеш назад. Тук има някакви подобни джъмпчета. Едно ще видите. Да, ето края. И който стигне първо, второ, трето място, мисля, че получава по 40. Не съм сигурен, но и така.
след като пиша и war split в това. Вчера, когато имаше event в събота, сървъра там крашна и предполагам някои не можеха да влезнат. Не са се оправили, сега около... Сега над 90 човека. От 200. Нека там не просто да кажа и тук крашна сървъра. Този ден. Да, това е Warp Split, тук дават мисля, че лопати. Давате лопати и вие си взимате и чупите в краката на другия, наградата е просто четвърка. И последния Warp Split. Най-сетне направиха. Вече няма се трябва из целия мап. То всъщност това е Warp Event. Да, това е Warp Event. И тук нали виждате трейдвате си. Да сега ще се трейдна меча с мен, влизаме. Вземем се лъжи и вземем. Така нека да отидем да стана спална. Да ви покажа много там. Но ще си махна сита. Защото ако не взеш него, просто. Така и тук има някакво мощче, което даже и аз не знам какво е. Добре, това беше да тролваш. И сега, какво трябва да се направи? Добре, значи от тук няма излизане. Освен ако не пишете спам. Късният вариант, ако някой изскочи, със сигурност ще трябва да бягате на някъде. Или просто да скачате долу, или като най-големите нупчета да летнете. Докато няма никакви новости, освен че тук са улемили. И така, от тук може да се слиза доста обратно, така сега трябва да я науча да слизам долу да се биям. Какви други новости има? Общо взето това е. И както казах, накрая на клипа ще изхвърля само 3 сета за PvP, които ще са Iron и виждаме килаурата на Джон Хайдър. Нека да видим. Да, килаура. Видя се преди малко как се завъртя. Искам да хвана някой хакер. Но че няма да е днеска. Така, взимам си сета, една стренка. Естествено стрен двойка. И нека започваме. Докато има доста хора, затова скачам. Опа. Тук имаше Diamond Set, който не ме уби, не знам защо. Тук имаше няколко човека, тук има направих си 3 кила, супер. Мисля, кой знае какво, но пак се чува. Ето сега ще го убия. Килаура. Това е голяма. Инвизибъл! Хил! Нямам хил. Умрях. Така. Видяхме килаурата на един, който всъщност се пишеше Dead Skiller Cross. Надявам се да го баннеш. Така сега взимам един сет и скачвам веднага долу, за да се опитам да убия ония. Diamond Invisible Repair. Така, взимам една стренка и веднага скачвам. Една голденка естествено. Ако го убия просто... Защото видях, че на един хит му свалям 3 сърца. Едва ли ще е чак толкова силен. Направо скачвам без да се замислям и се опитам да го убия. Нека нали се разстане, ли? Защото искам да ма сет. Той мисля, че беше просто тройка. Къде се за... Забутах се на много гадни дистанции. Аре, найс. Какво? Флактруп. Две крос хакерите станаха двама. Как се пишеше другия? Той е лифтна, не флактруп. Така ето ги двамата хакери.
Update Skiller и FlagTrue. Ще ти пратя клипа и ще се надявам да ги баниш, защото мен е написано, че като хакерчета ботове, които са на 10 и не знаят как се играе Майнкрафт. Така. Взимам още един сет и скачам за последно. Спам. Има нов кит, който е кит Battle, забравя да покажа, който е през 3 месеца, който да, той меч и един търсет, който е прот 1. За нищо не става. Тия хакери почват да ме нервят. Така, скачаме като за последно. Да видим дали ще имаме някакъв късмет. Ето още един хакер. И още един. Айде, сега ще изнесем. Айде да се махам. Е така. Ще си видим два сета. О, идеално. По-хубав меч. Супер. Прегус. И аз го пратих на майка ми. Изкочи още някой. Айде, чао. И като мисля, ще се опитам да се махам по-бързо. Защото сега ако ми скочи някой, примерно, ще шифтна. О, там има някой. Ще спам. Е така, няма да летвам. Не, там има някой. Имам още 37 секунди стрент. Не съм за един-два сета, които са най-големите куци. Ето ще ми скочим отзаде. Айде чао, изнасяме го. И от тук вече се махаме. Защото сетовете ми е той добре. Само да им дам още някой, аз съм шифтнал, но... Спам. Ото идва насам. Не, качва се нагоре. Както и аз се измъкнах. С, да кажем, един нов сет, който е тип Центурион, с меч, който е доста добре, като за начало. След 2 часа и 50 минути ще имам тип Центурион. И така, след клипа мисля да събера левел, аз вече имам само да се допълня. Аз вече имам Blaze Spawner, който съм доста доволен. И трябва да ходя да фармя, защото света се генерира на всеки 2 седмици. Така че... Така. Да, наистина добър късмет изкарах. Още един лук, още стрели. И така че ако ще ги правя, слагам ги тук така. И какво ще да кажем? Да. Нека да отидем на спауна за последно. И... Кажете бай-бай на видеото. Така. Значи ще пишем в червено този път. Така. И това беше от мен. Надявам се ми първо е харесал. Коментирайте, абонирайте се за мен. И надявам се да ви банеш. И чао.